Здравейте хора, днес ще снимем Майнкрафт тройно оцеляване епизод 3. Здравейте! Здравейте! И някой беше писал, Даниел Петар беше писал в 5-ти епизод. Но по-добре да направим по-скоро. Защото не се прави къща. Може би в 4-ти, моля. Хайде сега. Няма сега. Сега ще я почнем. Вие ще я почнете, аз ще тръгна на другаде и когато остане в 4-ти ще Може ли стане аз да истина. строя? Да бе, вие двамата ще строите, аз отивам някъде да покопая. А пък аз тук ще събирам дърво. И аз почвам да събирам. Как един торч, бе! Имал съм. Добре. Аз ги бера от тук. Кисело мляко, пауър. Кисело мляко, пауър. Аре, да не още. Добре. И аз ще почна къщата, като съберем материали. Имам 28 торча, хора. Добре. Хора. Не бе. Добре, аз сега почвам да строя. Защо ми Ще строя къщата горе на хълма, искате ли? Да, може. Измислял съм всичко. Той аз. Може ли? Може бе. По-голямо да е. Да. Намерих свиня. Свиня. Защо ми ти така ме уби коварно? Защо? Кажи, уж не си такъв. Аз ще събера един стак дърво. Коя? Горе дървета на хълма, аз ще разчиста малко, къде пречат за къща. Къде? Помниш ли си ония вид, където с руснака само? Само. Ракия, къде? Само качва се на най-високата планина в Русия и казва Ракия! И ехото му отвръща къде? 3 пъти. Кисело меко певай. Нямам храна. Не съм гладен. Често има и аз сега ще се... О, хора, тук е избухнал крипър. Да, ще да ме убие. Заради теб ли избухнал? Ти ли невичката? Не, аз просто стоя бера дървото и той ми гръмна. Това, където градинката ли не беше? Някоя градинката да видя. Аз ще видя сега, ще ви дам дърво. Имам 7 необработено. Кисело млеко пелай. Пепе. Къде сте? Маймундере. Оставям ви дървото горе и вие... Знаете ли, че маймундере наистина съществува? Къде? Там след лукча. Да бе. Честно. Кой хвърли дървото тук? Аз. Не може ли? Аз събира един стахан. Необработено? Да. Те не са... се събира, какво? Аз вече имам 3-4. И ще имаш... Това дърво мое е. Хора, искате ли къщата да Аз съм мисля. над всичко? Да се вижда всичко. Махай ми се от дървото. Ай, ще го ставя на тебе, защото паси от душичка. Искате ли къща да е над гората? Да бе, това ще не е хубаво. Да. Няма много камъни. Някой трябва да покопае. Аз имам 39 камък, що? 39. Докъде ще стигне? Всякъде. Добре, аз отивам да покопая. Нямаме храна. Лези да си направиш кирка. Абе, що си направя, нали имам? Нямаме много храна. Скират. Къде си? Искам да го убия. Да ми слагай стрелата. Няма да покопая, моля ви. Добре да, хайде. Колкото камъни да ми ги дадете. Моля. Често имаш майче ли ти ги взе? Не съм взел нищо. Ще взем. Колко дърво събрах? Аз събрах заради Давид 9. Хайде пак от мен да мине, ще събера един стак. Един стак. Човек повече не трябва. Давида да малко да покопае. Събирам един стак дърво след малко. Ще дойда спокойно. Ти колко вече имаш? 57. Повече трябва.
Като нямам. Бързо се копае. Направи ги два стъпа. Тук няма много кабелстон. Къде копаеш? Ела да видиш. Ето, виж. Строя. Стройде. Имаш ли камък? Но Хайде, ще го направя с таки нещо. не е за скоро. Ето, кирката ми свърши. И загубих се, не бата, да знам къде съм. Не стига говори цигани ми даде. Циганин на бялко. Някой са кефи като циганин, да не казвам. Ох. Кисело мляко пауър. Кисело мляко. Не, ще си му убия. Колко са. Ако събирате саплингите и ги слагате в това. Имам около 20. Аз имам две кирки. Това ли са следите тук, където имаш хабълстон? Или аз го бях оставил? Добре. Аз ще покупая, докато ми свърши. Версията нова и бъгава все още да ви кажа. Не на там, къщата на друг път. Ети 60 и още 3. Добре, чакай. С уния си направих кирки. Окей. Отиваш за още, нали? Давай. Не, нямам храна, как ще ида? 3 бучета съм. Имаш ли храна? Отивай. Да вземеш долу често. Има. Има ли? Въобще ми се напълниха бучетата на гари. Кисело мляко пауър. Кисело мляко пауър. Аз имах заешко, бе. Какво падна? На 2 сърца съм. Аз ще... Ти не знаеш къде съм. Къде съм. Не съм за тебе. Няма да ме намериш. Аз стоя къщата. Ти не знаеш на кое дърво съм. Имам 10 аплинка за дърво. Хая! Пак ли умре? Кой? Аз виждам Давид тук. Вижте. Погледни нагоре, ще му видиш. Как е? Чай да те мерна с лъка. Имам, виж. Не види ме. Добре, хайде. Ще правим ли колащата? Да се правя. Хайде де. Какъв е това крипър, бе? Ние му лазим кои по... Къде са ми гази, де? Добре, тази картина няма да е тук. Мангадаши. Пак не съм измерил хубаво. Как ще не си измерил, бе? Ще че трябва да мене. Няма време да пуея. Добре. И лъжи, бе. Я идвам след малко с много супер. Аз направих тук нещо. Кисело мляко пауър. Къде? Кисело мляко ли? Ме не ме интересува. Много трудно е. Трябва да измислим дизайна да изглежда на нещо. И градинката ни е пълна. Идвам с 6 стака и 8 дърво. Обработено ли? Да. И що го обработваш винаги ти? Не ми трябва обработено. Колко стака имаш? 6. От един стак дърво. Два почти. На кой да му дам сега това дърво? Дай ми го на мене. Честа. Добре. И стъмнява се. Трябва да спим отново. Стоп. И хора, в другия епизод може да завършим напълно къщата. Извън епизод, не в епизода, защото сега клипът ще стане много дълъг и много тъп, защото само ще се стои. И ти ще строиш и ние ще се разходим. Ще търсим материали. Като искате. Айде да спим.
Чакай да събера малко камък. Не му оставите да събера камък, Може ли такива неща, момче? Толкова малко. Стига да сега спряхме с цигански език. Медведя. Аре преди нещо да ме убил. Аз си идвам да спя. Ние сме легнали вижте. Давай, Андрей. Затворете вратата. Аз ще затворя, не си първете другите. Добре, давайте. Легнах си. Та хора не хватна се. Знаят. Вземи от частта всичкото дърво. Що пътни? Както иска да вземе. Само, не ще взема само 8 дърво за всеки случай. О, аз имам 26. Ще взема едната пожова. Ето, вземам дървото си вършам. Защото аз имам дърво. Това малко като ми се струва да се случи. Коя наша ли? Как ще малко е? 3 човека. Какво? Може да на 2 тази. Ого. Аре, отивайте двамата за камък. Аз тук ще убия един. Аз имам камък. 22 камък. Те събирайте някакви колко. Аз имам кофа с вода. Гледаш. Малко дърчета ми трябва, който има да ми даде. Аз имам 25 дърт. Ох, дай да се изкачам с дърт. Той не мисли, че ми трябва, че е само ти лошото. Мога ти дам друго, с което да се изкачваш. О, убит скелет. Къде да уби? Да не ми взима нещата, къде беше? Ще ги взема. Е там долу. Аз ще ти помогна да го убиеш. Не, аз ще му помогна, не искам аз да го убия. Тук някъде, ако ми намерите нещата. Спайдър. Двама. Така, тук са. Тук някъде. Ей! Чакай, не ми ги вземе. Моля те, не ми взема експитуре. Кой? Вземи си, взели си нещата. Ти съм го взел, малко само ти взех. Какво са сега? Коста, се за експи ли ще карате? Едно тъпо експи. Само спориш. Ще трябва по-късно. Имаме колко да такова куче. Но от първи стане. Не! Само си шкарча колко. Къща много трудно се спи. Що пък да го убиме? Щях да би се го опитоми без човек. Нека ще спамват. Колко пажини имате? Но, И аз. нари, Хора, искате ли да му убим риба? с какво? Ще направя въдица и ти ще... Аз имам за въдица. Аз имам въдица. Аз нямам за въдица. Колко имаш? 0. Аз убих 2 пая. Колко пажини имаш? Строежа става малко. На колко пажини имаш, де? Строежът ми става малко по-пълно. Как ще става, бе? Момиче, пажина колко имаш? Аз имам 2. Та въдицата с 3 пажина. Да. Ще смесим на съдовите пажинки. И какво ще направите? И ще ловите риба. Хора, аз бах мечта на пажина. Къщата трябваше тук. Вижте какво е красиво. Вижте какво е хубаво. Пука. Там ще сме. И там има. Там няма място. Аз сега взимам чувство. Там Там някой отива храна. ние имаме в често. Имаме... Ще ще кажа колко има. Нищо. Имаме 2 пържоли, защото аз сега ще опека една и... Не ми взимайте пържолата, че трябва да хапна роза. И аз трябва. Сложите да спече една пържола. Ми нямам. Изядах и она суровата. Трябваше ми. Твърдете се, де. Имате, бе, има една пържола. Къде? Ми те взе. Няма. Тук има, бе. Печките имат пържоли, бе. Слагай си колко ще. Колко правят Аз са. ще поеда са на една. Ще видим си. Ще взема една пържола у мене.
Но някой ме биеше. Някой ме биеше. Колко минути е клипът? 15 и 5. Опа.